Здрасти, надявам се си добре. Днес ще ти кажа 5 факта за реформър пилатеса, които за мен бяха много изненадващи. Надявам се да разпространя тази информация на дамите, които се чудят защо реформър пилатес изведнъж стана толкова тренди, какво му е толкова специалното и да разбули някои митове за реформър пилатеса като цяло. Факт номер 1. Реформър пилатеса е създаден от Джозеф Пилатес. Той е германец и създава тренировките по времето на Първата световна война, когато работи в лагера за военнопленници и използва пружини, които закача за легла, и по този начин създава метод за рехабилитация на ранените войници. И особено танцорите много го харесват, защото могат да го използват за раздвижване, ако имат специфични контузии. Малко по-късно обаче реформър пилатес става достъпен и за обикновените хора и започват да се виждат позитивните ефекти от самата машина. Факт номер 3. Наистина ли издължава мускулите? Много хора казват, реформър пилатес издължава мускулите, но какво всъщност означава това? Реформъра едновременно укрепва и разтяга мускулите. Така линиите на тялото стават по-дълги и стегнати. И не, че мускулите на тялото буквално стават по-дълги, просто еластичността и стойката на тялото много се подобрява. Факт номер 4. Как точно работи реформър пилатеса? Знам, че машината изглежда малко плашеща в началото, но всъщност е много лесна за използване. Тя се състои от една движеща се платформа, от дръжки, които могат да се използват от ръцете и от краката, и се използват пружини за съпротивление. Има също още ринг, топка, тежести, могат да се добавят всякакви реквизити. Интересното по-скоро е, че движенията винаги са много бавни и много плавни, изискват контрол на цялото тяло. Независимо дали си спортуващ човек или не, тренировка винаги може да бъде адаптирана към твоето ниво. На реформъра може да тренираш сила, гъвкавост, баланс, издръжливост и дори кардио. И с пружините можеш да увеличаваш или да намаляваш тежестта. Бонус факт номер 6. Пилатес означава контрол на тялото. Всъщност пилатес е името на откривателя, но първото име, което дава на метода, е контрология. Джозеф Пилатес вярвал, че чрез контрол на ума, дишането и движението може да постигнем цялостна хармония на тялото. Това е една от причините реформър пилатеса да е толкова ефективен. И всяко движение е прецизно и контролирано. Аз съм Кристин и това бяха моите факти за реформър пилатеса. Ако ти е било интересно, може да се абонираш. Също може да ме последваш в Instagram. Линка е някъде в моят профил. Have a great day и си направи тренировката днес. Чао!